Когато порасна, искам да помогна, щото България да се отърве от поробителите и хората там да живеят свободно, както тук. Заявява ученикът Георги Тодоров, който е роден в Бесарабия през 1858 година, но е възпитаван в обич към една далечна и родна земя. Точно завършва гимназия и се записва в българското опълчение. След края на руско-турската война, Георги не се завръща в Бесарабия, а остава да служи на България, затова постъпва във военното училище в неговия първи випуск. Вече капитан, през сръбско-българската война е назначен за командир на летящия отряд, съставен от необучени запасняци и доброволци. Още на 4 ноември атакува сърбите при Кула, с което ги изненадва и спечелва време за укрепването на Видин. За действията си е награден с орден за храброст. При събитията около преврата срещу княз Александър I през 1886 година Тодоров е арестуван първо от русофилите, а след това от русофобите. Тези събития го отвращават от политиката и когато по-късно е канен да стане военен министър, той отказва с аргумента: „Аз съм роден за войник“. Става командир на полк, после на бригада, расте и в чин. През 1908 година вече като генерал застава начело на 7-ма Рилска дивизия. При започването на Балканската война крайната цел на дивизията е да превземе Солун. Към щаба на генерал Тодоров са зачислени престолонаследникът Борис и брат му Кирил. За кратко време, след ожесточени боеве, дивизията изпълнява задачата си и влиза в Солун. 7-ма Рилска дивизия е прехвърлена в източна Тракия на Галиполи, където при Булаир през януари 1913 година турците яростно настъпват в опит да обърнат хода на войната. При това мъглата попречва на българите да забележат атакуващите. Генерал Тодоров хвърля в боя всички – санитари, обозни, писари, а накрая и себе си. Когато среща отстъпващи свои войници, той кротко им показва пътя към позицията. „Навярно сте се заблудили, юнаци, в мъглата. Да отидем заедно. Днес всички трябва да умрем, но да не допуснем турците в нашите окопи“. С личното си присъствие мотивира войниците, а накрая заповядва атака и сам застава в редиците. Постигната е гръмка победа, а Булаир остава светло име в българската история. През май 1913 година 7-ма Рилска дивизия е прехвърлена в Македония, където при Калиманци на 4 юли е атакувана от многоброен противник. В свойствения си стил генералът настоява за контраатаки. Най-свирепият за войната ръкопашен бой е срещу черногорците, които отстъпват. Ден и нощ генералът обикаля и окуражава момчетата си и те устояват. Сръбският настъпателен порив е прекършен, а на главното командване е дадено време да организира обкръжаването на гръцката армия в Кресненското дефиле. Народът съчинява песента Титан Калимански, защото битката тук измива очите на българската армия в междусъюзническата война. През 1914 година Тодоров е повишен в командир на 2-ра армия в Пловдив. Само след година тя настъпва на широк фронт, като се сражава на север срещу сърбите, а на юг срещу англичани и французи. При Криволак съглашенците са обърнати в бягство и се спират чак в Солун. В резултат на действията на 2-ра армия, голяма част от Македония е освободена. През следващите 2 години Тодоров отблъсква съглашенските атаки, за което е провъзгласен за генерал от пехотата. През лятото на 1918 година става помощник главнокомандващ на всички български военни сили. След Първата световна война генерал Тодоров е назначен за генерал-адютант на новия цар Борис III, а когато напуска армията, става председател на Съюза на запасните офицери. Хиляди военни са уволнени заради Ньойския договор и са в изключително тежко положение. Георги Тодоров се опитва да им намери работа, а Илия Мусаков отбелязва: „Трябва да се забележи, че тогава генералът на много хора помогна, много сълзи изтри, много нещастие предотврати“. Самият Тодоров мизерства, а през 1934 година умира на 76 годишна възраст.
като един от създателите на българската армия и на българския победоносен дух. Изминал достойно пътя от редник-опълченец до генерал от пехотата. Като участник в 5 войни в името на България, той остава като пример за доблестен офицер, който умее да печели сърцата на войниците и да ги поведе към победа.